Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа как да нарисувате ето това пони. Всъщност не знам как му е името, но си го взех. И нека да започваме. Ето тук отстрани ще го оставя. И така. Първо да започнем с неговите ушички. Така. И след това рокчето. Ноздрата и мушунката и усмивката. Сега копитата. Ето така. То по принцип ето така леко си е усмихната, ако виждате. Не се вижда много, но е усмихната. Сега. Така. Ето така. И сега ето това кръче. Ето така. И сега оставяте настрани сивия. И почвате с синия. Ето така. Една секунда. И така започвате с синия. Ето така. А сега и бретнона. То по принцип е така се рисува на самото пони. И ето тук за да се знае, че му е ето така. И ето тук. Така, сега взимате розовия, за да му нарисувате опашката. Една секунда. Така, сега ще му нарисуваме и неговата, нейната, по-скоро да се каже, опашка. Ето така и ето така. В принцип. Така трябва да някак си. И ето така за всеки случай. Така. Готови сме с опашката и сега да му нарисуваме и сладкорския белек. Така. Една секунда. Така, сега ще му нарисуваме и сладкорския белек, който е едно венче листче. По-скоро са две. Едно малко и едно голямо. Едно цветенце. Така, и една точка. И ето така. Както тук. Така, сега и ученицето. Така. Ако
искате да го видите по-ясно сладорския белег. Ето. Сега и неговите очи. Така. Така. Така, сега да му нарисуваме червеното в очите и да го отсветим. Една секунда. И така, готови сме. Нарисувахме му червеното в очите. Осветихме му гривата в синьо, а опашката в розово и мисля, че е почти същото, даже майче си е същото. И така, за още подобни клипове се абонирайте за мен и посетите сайта ми. Чао!